Окей, дали искат да гледате, аз съм снимал 5. И това ще е как да си сложите вечен скин и някой да не ви влиза в скина. За първо трябва да сте премиум акаунт и премиум акаунт в minecraft.net. И сега отиваме на Google и пишеме нова скин. И тук си избираме. Аз ще избера така, това ми кефи. И отивате на компютърчето. И така, тук си го оставя. И пишете тук minecraft.net официал сайт и отивате на логин и се логвате. Обаче аз ще спра на пауза, за да видите името и паспорт. До скоро! Сега отново сме тук. Чайте да видите. Да. Отново сме тук и отиваме на профил. И така, отиваме на нова скин. И тук нищо не пипате, защото може нещо да ви се бъгне. Защото на мен ми се бъгна и нищо не стана. И сега тук натискаме Save. После Save Screenshot. Download. И така. Ето. Тук само да се направя. Трябва да имате една папка. И пишете тук Minecraft Skin. И с всичко тук се поставя. Това няма да го поставям още. И така. Отиваме на minecraft.net и избор на файл. Обаче сега няма да избирам точно този, защото може да ми се провали в другия акаунт. В акаунта. И така. Сега търсим папката Minecraft Skins. Само ви показвам. Ето е Minecraft Skins. И нам. Upload. Upload. И Yorken Challenge. Така. Ще сме готови. Тук се затваряме всичко. Сега отваряме си Minecraft. Вземаме синглплеер или където искате. И хоп. С моя скин. Обаче не от фалшивите там сайтове, те си сменят имената, а с така от скин. Те мисля, че става също и с без купа на Minecraft. Може. Аз съм за скупане. Мисля, че ще стане. Ще не мога да се признаем. Добре. Това беше от мен. До нови хареса клипчето и до